Здравейте, приятели! Днес празнувах рожденият ми ден. Ето тук се опитах да направя странична салто. А тук брат ми играеше футбол на батут срещу робот. А тук седнахме да си починем с Аси. А пък тук паднах. Ето тук също паднах. Това беше видеото от нас. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала също с камбанката. Чао! Това видео трябваше да се качи на 10 февруари.